Диргент Майка, аз съм Пилата и каня в събота в купулите на Лайк Ген да се видим отново и да направим едно парти, както го направихме миналата година. Поздрави на Юлито, на Пицата, на Дюнера, на Инско и на всички в Белгия, поздрави на всички българи в Брюксел и от Гент очакваме и в Ултра Лайк. Пилата 2 май.